уважаеми зрители! Случвало ли ви се, когато се обаждате по телефона, връзката да се разпада? Или да нямате обхват? Абонатът да не отговаря? Или да не можете да се обадите, защото нямате телефон? Край на всичките ви проблеми, защото първият GSM, създаден и произведен в България, вече е на пазара. Sony Домофон 6610! Моделът е 6610, защото идеята е от 1966 година и вече са произведени 10 бройки! Sony Домофон 6610 пази над 200 адреса! Стига да са въведени в елегантен тефтер, а него можете да прикрепите към телефона с помощта на елегантен шнур, изработен от двойно преплетен сезам. Но това не е всичко. Телефонът има най-малкия дисплей в света. Затова само тук и само сега получавате и кокетна лупа. Тя е с увеличение 25 пъти. Затова, освен за четене на текста върху дисплея, можете да използвате за палене на огън, когато ходите на пикник. За вас, жени, за да се съчетава цветът на вашия нов мобилен телефон с цвета на вашия маникюр, не е задължително да сменяте панела. Ха! Достатъчно е да нанесете върху него вашият лак за ногти. Но и това не е всичко! Първият български мобилен телефон разполага с антена от висок клас. Да, специално разработената... Специално разработената антена достига 100 см в разгънато състояние и позволява да се увеличи зоната на приемане с забележителните 100 см! Да, треболия! Но е приятно. Но и това не е всичко. Специално за новия телефон беше създадена революционна система за набиране. Използва се едно единствено копче. Едно натискане съответства на цифрата 1. Две натискания на цифрата 2. И така нататък. Вау! Супер! Това е невероятно! Но и това не е всичко! Специално за Sony Домофон 6610 е разработен калиево-литиев акумулатор! Да! Но и това не е всичко! Първите 10, повтарям 10, от вас, които се обадят на нашите телефони, веднага печелят! Този невероятен, изумителен кабел, с който можете да заредите вашия телефон от акумулатора на ваш колега или приятел. Но и това не е всичко. Новият български телефон е универсален уред. Той реже, кълца, разбърква, пасира, зачуква. Това не е телефон. Това е Sony Домофон 6610. Идеалният подарък за вашите приятели. Подарете го днес, за да има на кого да се смеете утре.